Няма как да разберем аскезата и аскетиката извън така, цялата система на, на съответната религиозна традиция. Вие всички сте чували тази, как това клиширано изказване, че Бог е един, пък пътищата към Него са много. Това така, понякога стои добре, нали, като статус във Фейсбук, но когато човек се замисли, доста често може да стигне до съвсем друг извод по повод на това твърдение. Дали наистина посоките са различни, а пък целта е всъщност една. По отношение на аскезата, аскетиката в християнството и в другите религиозни традиции в висша степен се различават. Християнството, когато вече става дума за тяло, е така може би единствената световна религия, която има за основен символ, свой собствен символ, който изчерпва до голяма степен самото съдържание на, на религията, едно разпънато тяло. Разпятието всъщност разказва една история и показва едно отношение към тялото, не към тялото изобщо, а към тялото на това, което християните вярват, че е богочовекът. За така неизкушения човек, мога да кажа или поне да припомня един такъв пасаж от Евангелието. Растнатия Христос, растнатия Бог изобщо, Евангелието казва, той за юдеите е съплазан, а за елените безумство. Значи за юдеите, за традиционната така, монотеистична религия от това време, идеята Бог да се въплати и още повече да умре по този позорен начин, е наистина съблазна. Тоест, те не просто не го възприемат, считат тази концепция за предел на безумството, предел на кощунството, религиозното кощунство. За елинската философия, защото към това отпраща този евангелски пасаж, за елините това е безумство, бих могъл да направя паралел със всъщност постмодерната ситуация в момента. Елинската философия не е така хомогенно цяло и по това време. Тя не е била хомогенно цяло, в нея е имало най-различни направления, най-различни школи, които са беседвали, спорили помежду си, по стъкти и по тържища. Но при всички положения за елините философстването не е било този тип екзистенциално съотнасяне към пределните така, първоначала на битието лично, както за религиозните хора и от това време, и от следващите. Тоест да се каже за елените разпнатото тяло на Бога е безумство, означава, че всъщност в всички тези разклонения и различни школи и направления на тогавашната гръцка философия, идеята за абсолюта, за понятието за абсолют, да бъде сведено до едно разтерзано, окървавено тяло, е наистина някакъв вид, някакъв вид крушение на мисълта изобщо, така както те се разбирали. И ето появява се християнството с този свой символ и с цялата история и с великия разказ, който стои зад него и разказва за един Бог, който избира телесното начало, който избира телесната форма. Тук няма нищо ново, разбира се, в много други религии ще намерим подобни разкази, но в случая става въпрос не просто за божество, става въпрос за Бога, за, така, за върховния абсолют, за създателя, за единствения Бог, който в един определен конкретен исторически момент решава по силата на промисъла да се въплати в едно конкретно човешко същество, да живее между нас, както казва Евангелието, и да умре при това не по какъв да е начин, а със смърт кръстна. Аскетична ли е тази фигура? Аскетично ли е изобщо това провесено на дърво тяло, провесено на дървен кръст тяло? Доколкото Евангелието ни казва, че Христос сам приема тази жертва, макар той не го прави сам по себе си, на него му е причинено това смъртно страдание, но въпреки всичко той казва, не искам това нещо, т.е. аз се плаша като човек от тази ужасна смърт, но нека бъде волята ти. Това са думите от така, моментите в Страстната седмица.
когато той доброволно се разпъва на кръста за нас или бива разпъван от нас на кръста, ние виждаме всъщност квинтесенцията на тази идея за разтерзаното човешко тяло, което изпълнява само по себе си някаква мисия. И тук вече влизам, може би, в водите на дебата тук, на дискусията, която тук водим. За да се случи Божия промисъл, в християнството е необходим този акт. По силата на така, къде дълбоки, къде, не, къде по-очевидни богословски причини е необходима тази жертва. Тази жертва, при това не човешка жертва, а жертва от съвсем друг порядък, която трябва да мине през човешкото. За да увисне това тяло на кръста и да умре, не просто да привидно да страда, както са твърдяли някои ереси в миналото, е било необходимо всъщност Бог да се въплати и да приеме върху себе си греховете на света. Тук вече различните части на християнството, различните разклонения на християнството интерпретират това телесно страдание по различен начин и по различен начин го въплащават на собствената си религиозна практика. Примерно, самия този образ на разпънатия Христос, на страдащия Христос на кръста, в католическата традиция, която примерно в нея се разрешават статуи, вие можете да видите в католически храмове такива изображения, триизмерни статуи, които показват по пределно живописен и натуралистичен начин страдащото човешко тяло на Богочовек. В православната традиция, защото това е другата основна традиция, този тип отношение към страдащото тяло на Богочовека не се толерира. Не се толерира в аскетичната практика, не се толерира в молитвената практика. Тоест идеята емпатично да се преживяваш страданията на Христос до край, както в някои католически ордени, знаем, че става, особено мистични такива ордени, до степен на стигматите, които знаем, че са вече психосоматични проявления на този тип съпреживяване и емпатия. Това в православието го няма. И го няма не защото някой не се е сетил, а защото изрично е ограничено. Тъй като, казва православието, този тип фантазиране на тема страданията на Богочовека не водят така човешката душа в правилна посока. Ние знаем, че той е страдал, ние съпреживяваме това страдание, но не лично, не като се опитваме да възпроизведем тези кръстни мъки вътре в така, на собственото си психическо състояние, а като приемаме тази жертва. От тук вече имаме съвсем различна аскеза в православието, различна от тази в католицизма, със сигурност различна от това, което примерно в протестантството бихме могли да приемем като аскеза, защото там също има определени групи, които практикуват и пост, и различни други аскетични практики. Аскезата в християнството е свързана с разбирането на човешкото тяло в контекста, в цялостния контекст на изкупителното учение, на сотериологията. Не е било възможно човечеството да бъде изкупено, ако просто на кръста беше страдал Бог в своята само божествена, така, само божествения си, божествената си страна. Това са твърдели, примерно, докетистите, че на кръста всъщност Христос страда само приведно, защото, видите ли, божествената природа не може да страда. В другата крайност, другата крайност на този спиритуализъм е само човешката природа, тези ереси, които са възприемали само човешката природа на Христос и които смятат, че така изкуплението не е възможно, тъй като всъщност Бог реално не пострадва на кръста, пострадва само човек Христос. И виждате, че има един много тесен път между тези две крайности, между спиритуализма и между пълното, как да кажа, материалистично разбиране на кръстната жертва. Някъде по средата е всъщност това балансирано, може да се каже, царския път на традиционното православно разбиране за тази кръстна жертва. И от тук вече, като тръгнем, можем да разберем смисъла на аскезата. Аскезата в православието, няма да видите в православните манастири, самобичуващи се. Защото
тялото се възприема като неделима част от човешкия интегритет, от човешката цялост. Тялото това не е презряната плът, която трябва да бъде умъртвена, която трябва да бъде унижена, която по някакъв начин е поставена много ниско в йерархията на общото човешко битие. Напротив, човекът това е всъщност една цялост между дух, душа и тяло, в което съответно има йерархия, но човекът не може да бъде разглеждан нито само като душа, нито само като дух, нито само като тяло. Той става такъв, той пребивава като такъв на тази земя, единствено в единението на тези три компонента. И затова в православната аскеза отношението към телесното не е нито в посока хедонизъм, т.е. така прекомерно отдаване на, така, на плътското, нито в посока самобичуване и това всичко, което самобичуването означава, т.е. омерзително отношение към плътта и към всичко свързано с нея. Православието да познава поста, но то не познава самобичуването и всякакви други подобни практики. Защото в православната аскеза идеята за изноряването на плътта, съзнателното изноряване, съзнателното умаломощаване на плътта, няма този емоционален градус, какъвто го има примерно в някои други религиозни традиции. Там няма ожесточение и неистовство в това желание, а по-скоро в тази иерархия, в тази така триединност на човешкото същество, плътта да бъде оставена на правилното им място, тя да бъде подчинена на така идеята за обожението или теозиса. Обожествяване, така лош превод е на тази дума, но теозис означава придобиването на божествени качества по благодат, да придобием това, което Бог има по природа, да го придобием чрез трудове и чрез благодатта, която получаваме. При аскезата тялото се освещава. Тялото още приживе в някои монаси и има такива запазени свидетелства и дори сега и по-нови. Когато още приживе, но не само заради телесния пост, но и заради молитвения живот на душата, тялото постепенно се облагородява до степен, че започва още приживе да напомня или да намеква за бъдещето ангелско състояние на човешките същества. Това е една малко така, може би звучи като, не знам, приказна концепция, но всъщност цялата идея за нетленните мощи, всички тези чудеса, които се случват около мъртвите тела на определени хора, които са починали, е всъщност свидетелство за това, че още приживе тези тела са били облагородени чрез тази освещаваща благодат, която са получили свише. И дори след смъртта си вече техният преход към така, този кръговрат на материята се вижда, че е, ако не прекъснат, то поне така осветен по един начин, който е свидетелство за нас живите. Аз тук ще прекъсна, за да можем и по-нататък да продължим за други теми, защото със сигурност ще има коментари. Но ако трябва да обобщя в контекста на тази конкретна дискусия, християнството, както мисля, че е ставало дума и в други дискусии, защото гледах записи, християнството не гледа на тялото нито омерзително, нито хедонистично. То го възприема, бих казал, трезво. В същото време, така в тия 2000 години развитие и на учението, и на практиката, са се установили определени аскетични практики, които, макар да варират в висша степен между различните християнски традиции, основната, фундаментална идея, която според мен най-добре е запазена в православната традиция и на източната църква, това е идеята за освещаването на плътта в името на спасението на цялостната човешка личност, от която плътта е само един от компонентите.